Тоест, трябва да сме единни въпреки различията си. И да се опитаме да устояваме едно мнение за нещата. Не казваме, че за всичко ще имаме едно мнение, но по отношение Божиите планове, Божието видение, братя и сестри, трябва да държим едно видение, едно мислене. Не е така? На седмия ден, когато изпълниха всички тези неща, оставиха плановете, ние разчитаха на оръжията си. Научиха се да мълчат вече. Четвъртото, останаха издържливи и твърди. Петото, следваха помазаника. Шестото, останаха в единство. На седмото, какво остана? Дойде свръхъестественото. Дойде свръхъестественото. Тоест, Бог извърши чудото. Значи, не моята воля, но твоята воля. После, няма да уповавам на себе си, но на тебе. Третото. Ще пазя езика си. Четвъртото. Ще стоя в търпение. Петото. Ще следвам Божията власт. Ще следвам Божията възчаст. Шестото. Ще стоим в единство. Съгласие. Ни казва ли, ако двама и трима се съгласят, ще им дам. Тоест, ще извърша чудо, казва Бог. Ни казва ли той? Да. Еми, тя ако се прокара, тя е двамата, тримата. Постоянно бъра. Ти е още на стъпка номер 3, ще стане бедата. Ако разчиташ на себе си, още на втората стъпка се спомни. Ако не изоставиш своето видение, своите планове и не вземеш Божието, ти още на първата се провалиш. Какво чудо да стане? Бог не прави чудеса в моите и твоите планове. Той прави чудеса в неговите планове. Амин. Не е ли така? Така е. Бог няма да благослови моите мечти, но той ще благослови неговите мечти в мен. И крайна сметка, какво се е на цялата работа? Ефесяни 2.6 се свършваме. Ефесяни 2.6. И като ни се възкреси, тури ни... Кога? Ама кога не е турил? Ще на тури или сме турили? Там ли сме или не сме там? Тото да, така пише, че сме там. Да седим с Него в небесни места в Христа Исуса. Значи, докато аз съм в Христос и ти си в Христос, ние седим горе на небето. Аз стига. Представете ли колко велико това? Това никой не може да ви го даде, нито даже не може да ви го обещае в този свет. Аз зато и много мъчно места, особено някой спечели милион. Колко много мъчно места. Аз ще кажа защо, бе, брат? Нали си оправи местата? Не, защото още с по-бясна скорост отдалечава Бога. Защото ръчета и че бърде. Просто го завладявате. И ми ставате по-мърсо и към Боже, този човек максимално се отдалечи от Бога. Дори малко живота си да се е приближил тъй към Бога, сега когато вижда тези пари, той просто вече за друго не мога да мисля. И както казахме в Евтемия, просто някои като им падат пърти, само виждат как един списък с посрещнати нужди се спуска. И почва се. Къща, кола, почивка. Той е малко. И вече на децата. Някакъв огромен списък. И после като почва да харчи пъртика и почва вече да лежи от списъка. Каза, аз трябва да оставя за себе си. Първо го прави. Но най-ми хареса какво е казал онзи индианец за промяната на часа. Какво беше казал индианец за промяната на от зимно към лятно часово време? Той като да вземеш едно отделце да го удрееш отдолу, т.е. да го удрееш отгоре, да го стоиш отдолу и да си мисли, че си го удължил. Така, Бог да го благослови.